ГЕРБ са готови на отстъпки в избора на председател на Народното събрание, но не и на премиер, различен от Бойко Борисов. Управлението на държавата, на парламента, минават през разговор. Лично се обадих на генерал Атанасов и на Мирчев също. Им казах, аз мога да направя още един компромис в лицето на председател на парламента, да е от втората политическа сила, тъй като когато бяхме в сглобка, Атанасов беше следващия ротационен председател на Народното събрание. И му казах, за да не говорим повече по телефоните, защото все пак службите са на президента Радев, ще пратя Дани Митов на Карниградска да седнете и да почнете да мислите, да обмислиме срещата. Борисов бе категоричен, че до лидерска среща няма да се стигне, освен ако тя не е за съставянето на редовно правителство. Ако искате да гледате шоу и да застанем сега с Кирил, Асен, с всичките и да се надвикваме, от моята висота това няма да го направя. Ще отида, ако има защо. Сега да отиде да Асен Василев да ми каже, че не иска с ГЕРБ. И аз какво да правя на тази среща? Му кажа, моля ти се, бе, човек. Ети, митници, всичко, земи, само йокела. Червените линии и кордони се увеличават, те намаляват. И аз искам да го прекъсна това. И намерих това за справедливо. От тях председател на парламента, от нас премиер. След изявлението на Борисов, Слави Трифонов отхвърли вероятността за подкрепа на кандидатурата на Бойко Борисов за премиер и на Атанас Атанасов за председател на Народното събрание. Нито аз, нито мои представители сме водили преговори в последните дни с ГЕРБ, с когото и да било от ГЕРБ, за каквото и да било. Изключвам последната среща в парламента, на която господин Тошко Йорданов и ръководството на парламентарната група на Има такъв народ се срещнаха с Бойко Борисов и ръководството на ГЕРБ. Нищо не се разбраха и не бяха водени разговори нито за мнозинство, нито за председател на парламента, а бяха водени разговори за моменталното състояние на държавата. По отношение на Бойко Борисов, министър-председател, и Атанас Атанасов, председател на Народното събрание, твърдо не. В среда продължава първото заседание на 51-то Народно събрание, което успя да счупи антирекорда за най-дългото продължило, след като през изминалата седмица депутатите отново не избраха председател.